Освен това, странно ли е, че това ще бъде единствено за точно теб, като ще си играе този сезон в Европа? Ами такава е ситуацията. Странно, не странно, просто така се е случило. Аз няма как да го променя това като факт. Това е дербито. Надявам се така, в близкото бъдеще да има и други дербито между софийски отбори. Въпроси, колеги? Донка? За първи път от доста време ще се наложи да си развалите, така да кажа, кавички, двойките централни бранители. Това голям проблем е за Левски. Решихте ли кой да играе на тази позиция? Еми, по принцип винаги промяната точно в централната двойка защитници или вратарския пост са така най така, важните елементи, бих казал, в един отбор, тъй като малко или много те са хората, които дават някаква стабилност в защитен план. И така едно нарушаване на тази връзка може би се оказва някакво влияние. Надявам се така да не се почувства утре на терен. Здравейте, колеги. Преди последната среща, готовете на Славия, Славия бе така труден от трудните съперници на Левски, преодоляли черната си котка? Вижте, всеки съперник, всеки отбор има своите качества, футболни говоря. И не бих казал, че един матч се повтаря с друг матч. И от тази гледна точка всеки противник е определено стойностен и важен като противник и така се стремим да гледаме еднакво към всеки противник. Някой път се получава, някой път не, както предишния път да кажем спирим, но в никакъв случай не подхождаме с мисълта, че последния матч сме ги били, това си било за тогава, сега така съвсем различен матч ще бъде, предполагам. Бележка, какво да ви кажа? Футбола може би затова е интересен спорт, тъй като не винаги има и някаква логика на терена. И всеки един спортист, не бих казал само футболист, всеки един спортист знае, че излизайки на терена или в залата, независимо къде спортува, срещу себе си се изправя срещу противник, който иска по същия начин така да се представи добре, което е нормално. И така да излезе победител от дадена среща. В тая гледна точка малко така излезнах, може би, от контекста на въпроса. Със сигурност така, тези анализи, които ги направихме заедно с футболистите, са разбрали, че излизайки на терена, те трябва да от първата минута да се стремат да продолят този противник. Нито ще го продолят първата, нито петата, ами 90 минути, тъй като времетраенето на дадена среща толкова продължава и те трябва да са изключително концентрирани и така да използват това, което имат като даденост и това, което имат като цялост, като отбор, за да могат така да продолят този съперник. Функционално, да. Функционално. Проблема е игровото. Е нормално, тъй като не е играл така. Даже контроли не е играл от така, като е свършил първенството в Македония. Това малко или много така може да натежи в някаква степен при него, но той все пак е опитен състезател. Още повече минало е през Левски, позната му обстановката. Надявам се да се представи на ниво. Спортавите ми през следващите близо две седмици Левски влизат на изключително тежки седмици. По принцип физически ние няма да имаме проблеми, ще издържим. Трябва да издържим и психически, което е много важно за, да кажем, за един рутинен отбор. Ако говорим, че така се изграждаме като такъв отбор. Проблема е, да кажем, късата резервна скамейка, тъй като не ми дава възможност за някаква по-сериозна ротация. Това по-скоро ме притеснява. Иначе така се надявам да излезем така след последния кръг от, да кажем, от есения полусезон, така доволни от свършената работа през този полусезон. Ти въпроси?
през последните няколко кръга леко се утвърди като водач в класирането. Притеснява ли обаче формата, която показва вчера Лудогорец, като че ли започва да се връща към сериозния футбол? Ами защо да ме притеснява? Да, по принцип аз искам силни отбори. Не само Лудогорец. Всеки един отбор, колкото е по-силен в българското първенство, това значи, че и ние ще станем по-силни, тъй като конкуренцията ще бъде още по-силна. И така, искрено се надявам с времето така, да има една голяма конкурентоспособност от всички отбори, за да може да се развие българския футбол. Да. А чувства ли се преса на отбора ви от това, че като преследвачите са близо и не е лесно да се удържи първото място? Не е лесно. Аз казах още отдавна, че някаква степен е по-лесно да стигнеш върха, отколкото да се задържиш на този връх, тъй като нормално е преследвачите искат и те да са там, тъй като когато си на най-високото стъпало е най-сладко. От друга страна, пък другите отбори те искат да са там и това е нормално за, така, за едно състезание. Не бих казал, че се отразява в някаква степен. Така, имаме и достатъчно опитни състезатели, които са минали през толкова много мачове и те знаят така, ситуацията и в едно цялостно първенство и в един отделен мач, за да помогнат и на по-младите. Мерете. Пак Първомора с наближаване на последните мачове в полусезона, ще оказва ли влияние и при вас? Възможно е. Възможно е най-вече при нас, тъй като казах, че така не разполагам с дълга така резервна скамейка. И тежестта пада върху една група от по-малко състезатели. Това неминуемо води до умора. Няма как да е. Все пак и те са човешки създания с нормална физиология. И това няма как да им се отрази. Това е единственото, което ме притеснява. Иначе от друго естество нямам притеснение. Продължават забележките към нападателите на Левски за мача с Славия. Може ли да се очаква някаква промяна няма как да се очаква, тъй като аз нямам голями опции от нападатели. Ако имам примерно 3 нападатели или 4, възможно е да търся за себе си друга опция, за да така да видя дали се получи. При нас опциите са малко. Спрямо тези, които разполагаме, това ще бъде. Поне до края на декември, до средата на декември, когато свърши първенството. И заключителен въпрос, първо девет. С този ред на мисли, замислили сте се на варианта, както беше в началото на сезона, да играете без апарата или да не осъществим? По принцип, винаги има и такива варианти. Винаги има и такива варианти, които така следващите мачове ще ми подскажат на мене дали да се спре на този вариант или не.